Това е паметен. Така, да. Работиш и там. На кой хъм? Абе, дома. Значи така, Фикри, добре си. Ще си има ли? Няма, защото вече не уча. Няма. Завърших вече средно образование. Това е всичко. Сега един коментар за Европа, какво ще кажеш? Ами, Европа е културен континент. В него се намират миротворящите сили, които се борят за мир. Това са ООН-то, НАТО са хуманитарна организация. УНИЦЕФ също, хуманитарна организация. Еми да, ООН-то също са хуманитарна организация. Помагат на арабския свят, защото имаше потоп там. Добре. В Хаити имаше много хора, дето загинаха. Издавиха се, загинаха от... Ясни са въпросите. Значи, господин Фикри, значи, втори въпрос. Какво мислите за бъдещето на България? Еми за бъдещето... Абе, ако се открие умен човек, който да ме изведе от тази криза... Да. Колко е тема? 6. 10 плащам, ако ги стукнеш с сетата. Айде. Оле-ле. 10 ще ги... Така и за България говорим, нали? За България. Но малко ме съмнява. Добре, ти как си? Добре, Дай на втория виждане, дай. Добре, яйца имаш, бе. Колко продаваш яйцата, добри? 15. радваш се. Как му даме да си? Че на него двойка, че добри, пък на мен като ти Много радваш ли се? Много ли се радваш? Ами радвам се. Браво, Не. Какво казваш за бъдещето на България? Нищо, аз не чакам. Не Политика не чакам. Не чакаш? Не. За Европа какво мислиш за Европа? Не знам. Ракията падна. Ракията? Какво мислиш просто за Европа? Само този въпрос и готово. Не мислиш нищо.